Тука съм! Тука съм, ще те пазим! Снимам! Да, аре чао, педал! Не бе, нищо не прави бе, брат! Ще те спасим бе! Ще те спасим бе, ненормално! Кротък само бе! Бъди кротък само бе! Аз ще ти намеря адвокат бе, аз ще ти намеря адвокат, просто бъди кротък бе! Бъди кротък, ще ти намеря адвокат! Брат, ще ти намеря адвокат, утре сутринта съм тука! Абе, лягай си да спиш бе, ненормалник! Лягай да спиш бе! Лягай да спиш! Как ми позна гласа това, копеле мръсно! Млъкни, престани да крещиш, бе! Стига, бе! Стига, бе, ненормален! Стига! Абе, казах ти 100 пъти, че ще стане проблема! Стегай се! Млъквай бе, млъквай бе! Слушай ме са, успокой се, утре сутринта съм тука! Моят човек е вътре, аз не мога да повярвам. Аз ви казах, че знам къде са килиите, вие не ми вервате.